десета глава. След това, като повдигнал Яков очи, видя, че Есав иде и с него 400 мъже и раздели децата между Лия, Рахил и двете слугини. Слугините и децата им сложиха напред, Лия и децата й след тях, а Рахил и Йосиф най-отзад. А сам тръгна пред тях и поклони се до земята 7 пъти, докато стигна при брат си. И Исав се завтече да го посрещне. Пригърна го, хвърли се на врата му и го целуна. И те заплакаха. И погледна Исав и видя жените и децата и рече: «Какви са ти са тези?» Яков рече: «Децата, които Бог дари на слугата ти». И пристъпиха слугините и децата им и се поклониха. После пристъпиха Илия и децата им и се поклониха. Накрая пристъпиха Йосиф и Рахил и се поклониха. Тогава Исав каза: «За какво ти е цялата тази дружина, която срещнах?» А Яков каза: «За да придобия благоволението на господаря си». А Исав рече: «Имам доволно, брати мой, ти задръж своите си». Но Яков отвърна: «Не, моля ти се, ако съм придобил благоволението ти, приеми моя дар от ръцете ми, защото като видях лицето ти, сякаш видях Божието лице, понеже ти се показваш благосклонен към мене. Приеми, моля, моя дар, който съм ти принесъл, защото Бог бе милостив към мене и имам всичко». И понеже Яков настояваше, Исав го прие. Тогава Исав каза: «Да тръгнем и да вървим, и аз ще вървя с тебе». Но Яков му каза: «Господарят ми знае, че децата са крехки и че имам дойни овце и крави. И ако ги преселя в само един ден, всичкото стадо ще измре. Нека господарят ми тръгне пред слугата си, а аз ще вървя бавно според вървежа на добитъка, който е пред мене, и според вървежа на децата, докато стигна при господаря си в Сир». А Исав каза: «Поне да оставя с тебе неколцина от хората, които са с мене». Но той каза: «Каква нужда? Стига ми да придобия благоволението на господаря си». И Исав се върна същия ден в Сир. А Яков потегли за Сахот, където си построи къща и направи кошари за добитъка си. Затова мястото се именува Сахот. И като се върнал от Падан Арам, Яков пристигна в Сихемовия град Салим, който е в Ханаанската земя, и се разположи пред града. И от синовете на Хамор, Сихемовия баща, купи за 100 сребърника нивата, където разпъна шатъра си. Там издигна ултар и го наименува Ел Елое Израил.